изказвам огромна благодарност от мое име и от целия екип на горското стопанство за вашия ентусиазъм, за работата, която влагате тук, за душата, която влагате при засаждането и възстановяването на тази площ, която преди години е била залесена, опожарена, а сега, благодарение на вашите усилия, тя отново ще бъде възстановена. Вите, няма колче. Стефане, нямаш късметка. Това трябва да сега. Сега ще отвори посадното място, в което ще предстои да сложим танка. Ето тук има, ако се гледате много добре, имат едно леко отдебеление, но дори не е фатално, ако точно не го определите малко по-надолу, по-нагоре, но има едно леко отдебеление, което всъщност е границата между почвата и стъбълцето на фиданката, както е расъл. Това е най-уязвимата част на фиданката. Тя може да прегори, да измръзне, да бъде изхвърлена фиданката. Тук повреди ли се това нещо, фиданката загива. Затова фиданката задължително трябва да е вкопана поне 2 см за пролетно залесяване над тази коренова шийка. Но вие, за да не се бъркате много, където ви се вижда по-отдебелено, хващайте 2 пръста така, значи горе-долу до зеленото, да не се веят като байраци, трябва да бъде вкопана, т.е. да бъде предпазена тази коренова шийка, защото времето ще слегне почвата и ще я открие. Има още няколко важни неща, които при залесяването вие видяхте, но основно правило – не се подгъва корен. Второ правило – когато се залесява, се изкарва въздуха, да не остане въздух вътре. И трето правило – да бъде шийката покрита. Тези 3 неща дадете ли на фиданката, вие й давате огромен шанс да оцелее, защото тя е стресирана. Тя излиза от разсадника, където е била детската градина, да кажем. И я пускаме да живее сега на свобода. Значи тя е била стресирана и тук ще бъде дълго време стресирана. Тоест ние трябва да издадем максимално условия да оцелее, пък оттам нататък вече колкото са жизнените сили. Нали, дано да оцелее едно колче малко. Значи подрязването на корените не е желателно, но се налага. Видите как те оголило. Не, аз го оголих сега при някакъв. Сега, особено на иголистото, широколистото не е страшно като се реже, знаете, овошки всички сте съдили. Те оцеляват, иголистните са малко по-капризни в това отношение, защото развиват централна коренова система. За бора говоря, не всички. За бора говоря. Сега, хоп, това се нарича съдилно колче и ви е основно помагало. Фиданката се слага и с колчето се опитвате леко да изправите коренчетата. Връщате почва и обръщате малко почва, връщате веднага и притъпвате много силно. Значи не я жалете. Тя оцелява. Трябва да се изкара въздуха. Не го ли изкарате, леко я подръпвате преди това лекичко да изправите и притъпвате. Пак почва, пак притъпвате. Пак почва, ти ще довършиш сега. Пак притъпвате, докато покриете въпросната коренова шийка. Гледай сега, това е най-важното, отъпването. Виждаш ли какво става? Да няма никакъв въздух да няма около самото място. Сега някой го прави с това нещо, което е съдилно колче. Но може и да не. Ти важно е да направиш така, че да няма въздух, разбираш ли? Пак правиме така, сваляме и пак натискаш. С някаква лопата може. Така. След това пак.